сърцето си знай, крие приказки чудесни без край. През свят от мечти, искаш ли сега с мен да полетиш? Без шапка и шалче, без чадъри очила. Ти пожелай си само и с мен там ела. Стига мъничко желание и детска доброта. Мили родители, ще ви разкажа приказката за червената шапчица, а вие слушайте внимателно, защото в хубавите приказки всеки път можеш да откриеш по нещо ново. И така, живяло едно време едно момиченце. Добър ден! Хей мена! Как сте? Аз съм червената шапчица. Страшно се радвам да ви видя. Аз обикновено си играя самичка, защото с мама живеем на края на горичката. Искам да ви разкажа какво ми се случи онзи ден. Моята майчица питки направи и на масата за малко ги остави. Поисках и поне една, но тя ми рече още не. Сега разбирам. Искаш да отида с старата си баба да се види. Питки да отнеса, да си побъбрим, да повеселя. Червена шапчица, ето ти кошничката, която съм ви готвила за баба ти. Тръгвай, но внимавай да не се изгубиш. Добре, ще внимавам, когато минавам през гората. Умница, не забравяй, че в гората се разхожда лошият вълк. Няма да забравя, че не бива да говоря с вълка. В кошничката, освен питки, съм сложила и мукачи с пуснало сърце. И то е за баба ти. Добре. И червената шапчица се отправила към дома на баба си. Защото е болно. Червена шапчица. Тръгвай, не внимавай да не срещнеш въгля, защото е много лошо. Мама, значи ще излезе и се пазете. Червена шапчица получих за рождения си ден. Изглежда много ми отива, че Вълчо влюби се в мен. Катеричка, рудавелка, с опашчица къделка, цял ден броди из гората, сбира лешници в торбата. Аз съм Катеричка смела, с опашчица къдела, цял ден скачам из гората, сбирам лешници в торбата. Скок, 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 скачам аз отгоре висок. Хей, червена шапчица, на къде си тръгнала и тази злата гора? Отивам при баба да се запитка, ама се отсети, защото е болна. Гледай колко сме модерни, а не ни на точки черни.
Бяхме с другите калинки в школата за балеринки. Рам-пам-пам, рам-пам-пам, в школата за балеринки. Ще завършим този танц с пирует и реверанс. Всяка сутрин рано тръгвам из гората, сладък сок събирам, будя и светята. Кой се развика така? Ми пречи да спя. Червената шарчица. Какво прави самичка в гората? Отивам при бабата да занеса питка и масълце, защото преди това среща твоите приятелки, пеперудите и си. Тръгвай, внимавай да срещнеш вълка, защото е много лош. Ще ви падне тя на коланите, ще я слузгам, да не знаете. Да червена шапчица игрира, ще я ладна без да подносира. Къде си тръгнал червена шапка? Къде живее баба? И аз искам да наместя. Ще мина по този път и мини по другия и да видим какво ще си избра. Вълкът побягнал всички сили по най-късия път, а момиченцето тръгнало по най-дългия, улисано да бере цветя. Вълкът бързо дотичал до къщичката на бабата и го чукал. Аз съм бабо, твоята внучка. Това го обичам. Вълкът дръпнал връшчицата и вратата се отворила. Той се хвърлил върху бабата и я нагълтал наведнъж, защото от 3 дни не е бил ял. После затворил вратата и легнал в леглото на бабата да чака червената шапчица, която след малко дошла и почукала на вратата. Може ли да влеза? Да ги възчитата, то се може да се отпочи. Червената шапчица дръпнала връшчицата и вратата се отворила. Като я видял, че влиза, вълкът се скрил и каза: Бабо, защо сте толкова големи крака? Обичам по-добре случай. Бабо, защо сте толкова големи ръце? Да те викаш на по-добре случай. Бабо, защо сте толкова големи уши? Да те викам по-добре случай. Бабо, защо сте толкова големи очи? Да те викам по-добре случай. Бабо, защо сте толкова големи зъби? Тя. При тези думи лошият вълк се хвърлил върху червената шапчица и нагълтал и нея. Когато се наял добре, легнал в леглото и започнал силно да хърка.
Тогава край къщата минал един ловец и го чул. Обзет от любопитство, надникнал, за да види какво става вътре. Как стана така, че в леглото лежи не баба, а вълк? Моят точно пушка ще гледам да му уча. Няма както преди вярата ми да ги слушни. Кой ли ме вика, да не ви вярата е жапа? Няма Ловецът гръмнал с пушката дебелия корем на вълка, откъдето изскочили живи и здрави червената шапчица и нейната баба. Смели пътища може да... На приказката идва края и мен не ме е страх и зная, че Вълчо влюбен е за нея и безопасен е за нас. Когато в гората се разчуло, че червената шапчица и нейната баба са спасени и че лошия вълк никому повече няма да навреди, настанало голямо веселие. В приказките има чудеса, понякога в тях се крие злото, но в мъдрата им красота ще побеждава винаги доброто. Някакво направи вие, трябва бързо да открием, бързо да се подредим, лошото да победим. Не желая вече да съм вълк. Занапред добър ще стане. С добротата да го накажа. Заедно с вас ще победим, злото под камък да затворим. Светът ще стане друг, защото побеждава винаги доброто. Тъжния с любов ще утешавам, ръка на слабия ще давам. С чуждата сполука ще се смея, добрини край себе си ще сея. Смело може да мечтаем, щом смели пътища чертаем, всяко зло ще победим. И за всички заедни! Всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад. Студеният вятър